котка е вече, ще тръгна полечка по тази пътечка, а пък дома най-накрая се запозная с някого, с когото да си играя. Защо ли съзряла три боболечета с червени елечета? Към тях приближила с усмивка мила. Аз съм гъсеничка, а вие простете, кои сте, кажете? Ние сме красивите карики и това не